Дами и господа, актуалният въпрос в момента е как ще се възстановяваме от тази криза. Лидерите на Европейския съюз не успяха през седмицата да постигнат пълно съгласие как да бъде финансирана общата борба с пандемията. След онлайн заседание в четвъртък вечерта, българският премиер обяви мерките за малките предприятия у нас с загуби от поне 20% от оборота. Припомняме. 173 милиона грант. Това е за над сигурно 20 000 фирми. Или колко са там, не ги знам. Но са 173 милиона грант, които сме взели от другите европейски програми. Кандидатстването ще става по електронен път, чрез системата ИСУН. Тя е най-добрата в Европа, между другото. При максимално облегчена административна процедура. И декларативен принцип. Това ще са между 3 и 10 000 лева за най-малки микрофирмички. Искаме да вдъхнем оптимизъм. Искаме да вдъхнем в хората увереност, че този кошмар ще свърши и един ден това ще е един лош спомен. Медицински това по никакъв начин не се подкрепи от никой. Радосвет Радев, председател на управителния съвет на Българската стопанска камара. Добър вечер, господин Радев. Така, в глобален план се сблъскват две нагласи. Едната на бизнеса, който очаква от началото на май разхлабването на мерките. От друга страна има политици като Меркел, които се опасяват от нов епидемиологичен взрив. Доколко оптимизмът от разхлабващите се мерки се сблъсква с неизвестното все още в момента? Трудността идва от това, че трябва да съществуват и двете. От една страна икономическата активност, от друга страна във все още неприключилата пандемия, защитата на хората и на здравето им. И напълно си давам сметка, че това е, може би, един от най-трудните въпроси, които е решавал от създаването си Европейския съюз. Ако щете човечеството, няма в моя анализ нито една държава, която е намерила най-доброто решение. Всички се лутат. И най-големият проблем е на яснотата какво се случва с икономиката. Ако ми позволите, така днеска си мислих този най-въртян видеосюжет от днес, взривяването на ИПК Родина. Ми, да. Това е една видеометафора на икономиките, в частност и на българската икономика. Значи, ясно е, че COVID-19 срина сградата, но в момента още пада пушек, мърсотията, пясъка и не виждаме размера на бедствието. Няколко анализатори, които казват, ако ние знаем какъв е размера на бедствието, ние можем да предложим най-добрите реакции, лечение, отпор на ситуацията, тъй щото да възстановим бизнес-активността. Всички обаче се обединяват около това, че дали 2 или 3 месеца света е бил в плен на пандемията, няма да бъдат равни на 2 или 3 месеца възстановяване от нея. В икономиката нещата са много по-бавни. Нью Йорк Таймс заглавия снощи. Отварянето започна отново в някои щати. Никой не знае какво ще се случи от тук нататък. Така че в момента и те са наясно, че рискуват всички. Те са наясно, че рискуват. Едновременно с това американското правителство е на първо място в света по подготвена защита на бизнеса в Съединените американски щати. Говорим за 3 милиони. А България? 4 милиарда и половина анонсира правителството за подкрепа на бизнеса. Да. Достатъчно ли е или не? Това е на практика първата стъпка, която е в подкрепа на бизнеса. Първата, която беше известна като 60 на 40, тя беше подкрепа на заетостта. Така ли е, че съхранените хора на работните си места, дали ще получават подкрепа от държавата в бюрата за безработни или на конкретното си работно място, във всички случаи беше подкрепа на заетостта. Тези хора да имат работа, дори в момента да не работят. Подкрепата обаче за бизнеса, дефинирана в тези 4 милиарда и половина, които са така прилежно изброени в 8 мерки от началото на седмицата, анонсирани от министъра на финансите, са наистина вече слагане на пръста в рамата. Там има неща, които наистина са съвсем вече директно влияещи на бизнеса. Но конкретно достатъчно ли са или са малко? Категорично не. Категорично не. Аз имах повод да го кажа и то не на базата на някакви
гениални осенения мои, гледайки какво се случва в страните от Европейския съюз, от нашата черга. Предвиждането и разходи за подкрепа на бизнеса варират между 11 и 20% от брутния вътрешен продукт на страната. За България е ясно, 2019 година е около 120 милиарда, респективно. И в долната граница това са някъде към 13 до 15-16 милиарда лева, които могат да бъдат включени в подкрепа на българския бизнес. А тази мярка, вие споменахте 60 на 40, колко я приемате като полезна? Да ви попитам така. Вижте, всяка мярка в такъв момент, която подкрепя бизнеса, предприемачите, разтоварва техния собствен бюджет в изплащането на възнагражденията, е добре дошла. В никакъв случай това не значи, че тя е най-съвършената, най-добре направената. Апострофите, критиките и на работодателските организации, ако щете дори и на синдикатите, продължават да съществуват, но така или иначе тя преживя една еволюция, стана малко по-добър регламента и с това се обяснява според мен и бавно и полек разпознаването от част от предприемачите в България на тази мярка, защото се увеличават, наистина, ден след ден се увеличават подадените искания по тази мярка. Кои са отраслите, които трябва да бъдат спасени най-напред? Защото има и такива, които не могат да бъдат спасени. Вярвам, ще се съгласите. Това е много хубав въпрос, защото и това, което каза премиера, че 188 милиона ще бъдат дадени по най-бързи начин, безкритично, без бюрокрация и така нататък. Искам само да обясня, че тук става въпрос за теоретична възможност при този размер от 3 до 10 хиляди да бъдат спасени някъде около 20 до 40 хиляди предприятия. За месец-два, нали? За това толкова, да. Така че тя е доста ограничена тази мярка. Тогава, когато обаче трябва да спасиш наистина фундаментите на икономиката си, аз бих въвел критерии колко са подизпълнителите в едно предприятие. Тоест, ако ти имаш, да кажем, 50 подизпълнителя и давайки помощта на голямото предприятие, ти на практика успяваш да генерираш допълнителна сигурност в цяла икономическа система. Нали, синергията, която би се получила, би било добре да има критерии колко са твоите подизпълнители. Например, ако не ме лъжа паметта, но заводите Арсенал имаха някъде над 2000 подконтрактора, които доставят, работят за тях и ако го няма това основно производство, те не биха имали поминък. И когато искаш да съхраниш в цялост вече икономиката, тогава наистина е добре да направиш точкови инвестиции там, където те ще бъдат репродуцирани по най-добрия начин. Ефекта на един инвестиран лев да бъде максимален 10, 15, 20 лева. Сега, аз имам един такъв въпрос. Говорим си за спасителен план, дори да има пари. Ако се къса веригата на, например, производствената верига или суровината започне да изчезне, да изчезва от едно производство. Ще ви дам пример. Чупи се газовото котле от сервиза, казват, трябва да го поръчваме от чужбина, но, за съжаление, ще дойде най-рано след 3 месеца. И ако се счупи машина в един голям завод, какво става с резервните части? Завода може да спре тогава. Това е най-голямата беда в момента, разкъсването на веригите за доставка. Действително, много хора се опитват да правят паралели между кризата днес и кризата преди 12 години. Те са изключително различни. Тогава имаше пазари, но нямаше пари. Сега в момента има свръхликвидност във всички икономически системи, в държавите и в фондовете и във всички спасителни проекти, които се в момента се нагласяват. Но действително с големия проблем е, че няма пазари. И то не, че хората не желаят да купят. Те не могат, точно заради това, че са затруднени всички онези връзки между подизпълнители, главни изпълнители, асамблиращи предприятия и респективно стигането на края до пазара. Очаквате ли Китай да продължава да бъде фабриката на света? Или Европа постепенно ще се замисли за възстановяване на производства, много отдавна изнесени в Азия, за да даде работа все пак на хората, които останаха без работа? Аз мисля, че и света няма да бъде повече същия, и икономиките няма да бъдат същите, и геоикономиката няма да бъде същата. Смятам, че бавно и полека в Европа, сред нашите партньори в Европейския съюз, ще се осъзнава потенциала на Източна Европа. И от тази гледна точка смятам, че България има не лоши шансове за прелокиране тук на индустрии, които в момента
така ентусиазирано и лековато или имитационно са били пратени в далечния изток. Оказва се, че в момента един от огромните проблеми на пазарите е точно това. Липсата на логистична сигурност. А слава Богу, България има възможност, имайки 3-4 пристанища, 2-3 морски, 2-3 речни, относително добре или продължаваща да се изгражда пътна инфраструктура за сухоземен транспорт. Разбира се, тук с огромна сила почва да звучи докъде ние стигнахме в модернизацията на нашите железници. Интермодалните терминали, нещо, което ако беше направено, вярвайте ми, ще бъде много по-безпрепятствен достъпа на българска стока в момента в Централна Европа, защото качваш натоварения тир на влак и той отива там, където трябва да бъде. Всички ние ще започнем да преоценяваме по различен начин икономическото си развитие. Реално в недрата на тази криза се ражда, може би, успешните модели на икономиката в 21 век. Например, се появява един непознат до онзи ден отрасъл. Това е подотрасъла на индивидуалната сигурност. Индивидуалната сигурност ваша, на работника, на полицая, на работещия човек. Ако щете, индивидуалната сигурност на заседаващия борд митинг, който трябва да бъде вече направен през видеовръзка, хората да не се... Но си дайте сметка как решаваме въпроса за индивидуалната сигурност в самолетните превози. Да. Защото в самолетните превози сме, пък ние сме заложници за собствения си туризъм. Да. Много ви благодаря за този анализ. Беше ми изключително интересно. Мен беше удоволствие. Говорихме си и за проблемите, а и за възможностите, защото такива има. Абсолютно такива има. 40 години Българска стопанска камара. Надали сте очаквали посрещане на годишнината? О, не. Имахме мечти да бъде много шумно и много празнично, защото на практика Българска стопанска камара е най-старата работодателска организация в България. Но пък силата да посрещнем смирено вчерашния ни юбилей е това, че Българската стопанска камара е преживяла страшно много неща и протоберанси в обществото. И всяко едно от тях ни научи как да бъдем по-силни утре. Дано и днес да е така. Дано. Благодаря ви. Дами и господа, Радосвет Радев, 120 минути в предаването следва.